Здравейте, драги приятели! Днес тестваме амортисьор от Mercedes E-класа 212, заден, с оплакване, че много чука и че е изпуснал. Това са малко капризни за правене амортисьори, защото вътре са с три тръби, с три различни помещения, в които минава маслото, регулирано от CVSA системата. Тук имаме соленоиден клапан, който минава през всички три тръби. Въпросният амортисьор на пръв поглед изглежда добре, има симетрична графика на слабо натоварване, но вече се чува и странен звук. Този странен звук се получава заради следното. Вижда се вече и на липсата на симетричност на графиката. Ето тук, значи, секунда, ето тук имаме определено натоварване, резистенс, който прави амортисьора, и след това изведнъж го няма никакъв. После пак, смисъл при голямо натоварване, тръгва да работи и изведнъж се едно изпуска. Просто изпускане се получава заради прекалено малко масло, изтекал е, и в определено състояние и ход на работа на амортисьора, вътре буталото буквално остава в вакуум вместо в масло. Той си вижда как изтекло масълцето. Така че след малко действаме, ще пуснем и едно видео след ремонта как изглежда амортисьора и разбира се как работи. Както обещах, ви показвам и малко от вътрешностите на амортисьора. Ето външната тръба, цялото тяло, което е. Вътрешна тръба, още една тръба и буталото с стеблото. Тези тръби са една в друга влезли и през тях минава соленоидния клапан, ето виждате дупчиците, като посредством електрически импулси, електромагнитни импулси, се преценява колко прави се един вид байпас и се регулира маслото, през което минава буталото. Като по този начин се регулира твърдостта на амортисьора. От какво друго често патят? От долния клапан, така наречения bottom valve. Тук има също клапанче, през което минава масло. Това нещо се зацапва. Тази тръба, влизайки тук, през нея минава соленоида и е долу на дъното. Това нещо е изключително капризно и дори да има метален прах, то се скапва. Тоест блокира, остава отворено клапанчето заради метална прашинка и амортисьора спира да работи. Поради тази причина в дъното на всяко моро има магнит. Това тук не е просто сложено от производителя, вътре има капсулон магнит. И този магнит има за цел да събира металните частици, за да не блокират клапана, макар че той пак блокира. И това е една от другите причини за чукане. Главната е втулката, водача, която се разбива, маслото и така. Ето и водача, който вече има луфт вътре в самата втулка, която ще бъде сменена. Така че абсолютно всичко при нас се преглежда, абсолютно всичко се проверява, соленоидния клапан и така нататък. И разбира се, амортисьора ще бъде затворен без никакви заварки и така нататък, защото особено тук в долната част, ако се направи заварка, заминава пластмасовия bottom valve заедно с финните клапанчета вътре и още ред други неща. Ще го видим след малко сглобен, ремонтиран, какво прави и на стенда. Снимаме и амортисьора след като сме го отремонтирали, заден от W212, сглобен отново. Тестваме го за симетричност на графиката, дали всичко е наред. Отново е дезинфициран. И разбира се, ще видите и килограмите спрямо графиката преди ремонта са съвсем различни.
Горе-долу почти двойно. Ще го пуснем и на ръчен тест. За да видим нещо. Така, се омекотяваме, твърдяваме, пак и де-факто CVSA системата работи безупречно, както при всеки амортисьор ремонтиран от нас. Бъдете здрави и всичко добро!